Хубаво ли беше, мамо, на морето? Да. Да. Какво има на морето, мамо? Вълни. Вълни. Може. Янди. Добре, хайде, намачкай. Ей, това сиренце е за кюфтетата, мамо. Там мама да. Добре. Какво направим? Трудно. Трудно ли е? Не го яш, мамо. Има да измием ръцете, Да. защото сме много мръсни ли, мамо? Да. И после какво ще правим с тази тава? Къде ще я сложим, мамо? Там. Какво има там? Хуна. Фурна. Хуна. Добре. Ама. Амам. Добре, айде, отиваме за ръцете. Да. Да. Вкусно ли е, мама? Вкусно ли е? Да.